Добър ден на всички, добре дошли в третия кръг от българските даунхил серии тук в планината Осогово над Кюстендил. Сега ще направим едно бързо трак превю на трасето, на което ще се проведе състезанието този уикенд. То е с дължина близо 2 км и има няколко нови участъка, които ще разгледаме заедно. С мен е Александър Костадинов, който по принцип кара твърдо колело, но днес ще взе колелото на Павел Козарски. Ето този много готин скот. И днес ще се повози с него да видим какво ще случи. Слагаме каските, маските и потегнеме. Пиши. И така, старта е на същото място, както си го спомнят отпреди. Тръгваме този скот, никога не съм го обичал, затова и сега няма да го скоча. Преминаването е малко по-лесничко от миналата година. И така, продължаваме в новата секция. Тук е един скок, който също ще заобиколим. И така, тези от вас, които ще дойдат утре, със сигурност ще могат да видят всичките тези скокове. Продължаваме надолу. Влизаме в първия тулей. Уху! Алекс раздава доста газ. Както виждате, тук е една шано линия, която не е много шано. Уху! Минаваме. Само направо е тук линията. Сега вираж. Десен вираж и навлизаме в при големия скок, който може да се заобиколи така. Пъм страха. Малко запиво. Най-долната дъска, но нищо. Продължаваме надолу. Влизаме в новата секция, само с отворени метри. Ето и нея. Тук намаляваме по принцип. Мисля, че по-бързите ще могат и да го скочат. Трасето е меко в тази част още, но ако завали малко дъжд, ще е много добре, защото наистина доста се хлъзга. Продължаваме надолу, навлизаме в старото трасе. Всички помни за този скок, за който аз пак нямам скорост, разбира се. Насочваме се към долната част, на средната част. Леко намаляваме тук. Плащаме тази линия за малко, да ни се получи. И така, още едно скок ще има тук. Засилка. Оп, десен, ляв. И влизаме в улея, който всички много добре познавате. Ето го и него. И другото, тук ще се дима доста топло в момента. Температурите са около 35 градуса. И точно с края на улея. Качваме скока. И навлизаме в финалната зона. Ето и нея. Почти стигнахме. Финалът е на абсолютно същото място. Сега ще подминаме записването на участниците. Емата и Дани вече са там. И така навлизаме вече в финалната зона. Сега ще пресечем пътя, дано някой не ни отнесе. Минаваме. И финалът, както виждате, на същото място. Скачаме скокове. Опа! И пресичаме финалната линия. Ева те, брат. Благодаря ти много. А с вас ще се видим утре и други ден. Чао!